Здравейте и добре дошли в днешното ново видео. Трябват ли ти изобщо филтри? Какви видове съществуват и за какво се използват? Останете до края, защото днес ще отговорим на тези въпроси. Добре, искам да започна с това, че днес няма да покрием абсолютно всички видове филтри, защото те са толкова много, че дори не мога да ги изброя. И честно казано, постоянно разбирам за някакви нови, които са излезнали. Общо взето всичко, което сложите пред камерата си е прозрачно до някаква степен, това се води филтър. Има много креативни опции, като звездни филтри, негативи, такива, които симулират някакви ефекти и много други. Днес ще покрием трите най-популярни и най-полезни, според мен, филтри. Това са ND филтрите, CPL филтрите и ProMist филтрите. Без повече губене на време, нека да започваме. Това е първия вид филтри, за които ще говорим. ND филтрите. Най-простото обяснение, което мога да дам за тях е, че те са като слънчеви очила за камерата. Но защо някой ще иска нарочно да се затъмни изображението, след като знаем, че ниската светлина е предизвикателство за повечето камери? Те се запитат по-любопитните от вас. И отговорът е, за да може да спазите 180 градусовото правило. Сега, мисля да направя отделно видео специално за него и откъде е тръгнало, но long story short, когато снимате видео е хубаво да се придържате към простото уравнение, че трябва скоростта на затвора да е 2 пъти по-бърза от кадрите в секунда, с които снимате. Тоест, ако снимате с 24 кадра в секунда, както е видеото в момента, искате затворът да бъде със скорост 1.48 или 1.50, зависи от камерата. Но защо? Защото така се създава motion blur, подобен на този, който ние виждаме с очите си. Ако си размърдате ръката, ще видите, че вие не забелязвате всяко едно накъсано движение на ръката, а виждате размазано. И това е ефекта, който искаме да постигнем, когато снимаме видеа, за да можете да изглеждат възможно най-натурално. Представете си сега следното. Вие сте навън и времето е слънчево, а искате да снимате някакво видео. За да спазите това правило, ще трябва да затворите диафрагмата почти до край, като така ще загубите дълбочината на изображението и така нареченото боке, което виждате на тази камера в момента. Другата опция, за да държите широко отворена диафрагмата или колкото искате, е да си играете с затвора, т.е. да увеличите скоростта му. Но това води до едно насечено видео, което не изглежда никак добре, особено когато има движение в него. И със сигурност не изглежда натурално, защото ние не виждаме така. Именно за това ND филтрите са толкова широко използвани и ги правят за почти всякакви камери. Има ги за телефони, за екшен камери, имам дори и за дрона, където бих казал, че са почти задължителни. Ако забележите на лявото видео, което е с ND филтър, дрона се движи много по-плавно, докато на дясното, което е без филтър, се вижда доста по-насечено. Тук трябваше да компенсирам с скоростта на затвора доста, защото иначе хайлайтите щяха да са изцяло гръмнали и изображението щеше да е почти бяло. ND филтрите се използват също и за фотография. Например, когато искате да направите снимка с дълга експозиция през деня. Ето тази снимка, която направих на един водопад. Тук мисля, че скоростта на затвора беше около 4 секунди, което ако нямаше ND филтър, щеше да направи почти чисто бяла снимка. Какъв вид снимки ви трябва ND филтър с доста висок f-stop, т.е. който спира светлината до голяма степен. Този, който използвах е ND1000 и през него не се вижда почти нищо. Това е една от причините кинокамерите да са толкова скъпи, защото те имат вградени ND филтри. Следващият вид филтри, за които ще се говорим, е ProMist. Мъглив. Той омекотява светлините и създава този красив хало ефект около тях. Знаете ли онзи мек кинематографичен ефект, който виждате на осветлението в любимите си филми? Ето това е голямата тайна. ProMist филтри. Дори в момента ме виждате през него. Може би така ще видите разликата. Забелязахте ли? Я да пробваме пак. Ето ни обратно. По тази лампа би трябвало да е най-видимо. Ето го още по-нагледно, като вземем тази запълваща светлина, която ползвам. Тук я виждате без ProMist филтър. А тук с. Изглежда малко като лазерен меч. Хванахте идеята на филтъра. Това е филтъра, който задължително искате да имате, ако искате да придадете по-кинематографичен ефект на видеята си. Освен омекотяването на светлините, той също така омекотява и кожата, когато снимате хора. Не знам дали може да го забележите, зависи на какъв монитор ме гледате. Така че може и доста успешно да се ползва за портретна фотография, защото изглежда натурално, а не е някакъв филтър, който сте сложили при обработката. Минаваме и на последният филтър, за който ще се говорим днес. Това е CPL или поляризационният филтър. Като CPL всъщност е съкръщение от Circular Polarizer. Този филтър е силно насочен към фотографията, но има и приложения за видео, стига да са малко по-статични кадри. След малко ще разберете защо. Но за да ви покажа по-добре, нагледно, неговата функция, нека да отидем на разходка.
Искаше ми се да отидем до някакво водно тяло, защото там разликата, която ще видите, е наистина огромна, но днес няма много време. Но ето пак нещо, за което аз ползвам CPL филтъра много, а именно за фотография на коли. Защото колите са просто едни гигантски отразителни повърхности, откъдето и да ги погледнете. А главната идея на този филтър е да премахне отраженията от повърхностите, за да може да имате доста по-гладка повърхина. Но нека да ви покажа какво имам в предвид. Сега, както виждате, има доста участъци, където се виждат някакви отражения по колата. И вижте какво става, като завъртя CPL филтъра. Да, за жалост няма как да премахнете абсолютно всички отражения, но до голяма степен може да ги елиминирате. Доста яко, нали? А ако сте на вода, наистина разликата е огромна. И някой път ще отидем да ви покажа. Това работи много добре, когато снимате сгради, които имат много прозорци. Премахването на отраженията ще е супер, нали? Също така поляризационният филтър изкарва малко по-контрастно и по-наситено небе. Обратно в студиото. А ето и един бонус съвет. Сигурно сте забелязали, че обективите имат различни резби отпред. Това означава ли, че трябва да си купувате различен размер филтри за всеки обектив? Защото те могат да са доста скъпи. Не трябва. Това са Step Up и Step Down пръстени. Те служат като преходници от една резба към друга и като цяло са доста евтини. Например, този обектив е с размер филтър 49, какъвто аз нямам, но пък имам Step Up пръстени. Филтъра, който имам е с размер 67, т.е. ми трябва Step Up пръстен, който да завършва на 67. Сега трябва с един или повече пръстена да докарам резбата да започва от 49. В този случай ми трябва един. И готово. Тоест е напълно достатъчно да си купите най-големия размер филтър спрямо обективите, които имате, и с пръстените да ги ползвате на всички други обективи. Пак заповядайте. Сега заради парите, които ви спестих, абонирайте се за канала. Това беше всичко за днешното видео. Надявам се да ви е било полезно и да ви е харесало. Скоро ще се видим отново в следващото видео. Чао!